Спри за секунда и виж тази дата. 22.2.2026 година. Това не е просто красиво подреждане на числата. 22 е числото на майстор-строителя. Не на мечтателя, а на човека, който спира да отлага и започва да гради живота, за който само говори. Годината 2026 се свива до едно. Ново начало. А цялата дата дава числото 7. Дълбока истина. Духовна честност. Затова на 22.2.2026 година Вселената няма да те пита какво желаеш. Тя ще те погледне и ще ти каже: ти готов ли си да покажеш с действия, че наистина искаш това, което ме молиш да ти дам? И ако напоследък усещаш напрежение, странни съвпадения или някакъв вътрешен зов за промяна, това не е случайно. Това е твоята покана за този ден.